Откритите преди месец бази на Музея литературна Стара Загора и многофункционалната зала Културен център Стара Загора, предстоящите да заработят съвсем скоро като творчески бази къща музей Николай Лилиев и Културен център за даровите деца професор Петър Жеков, са духовни придобивки за Стара Загора. Това пише в предложението си вносителят Живко Тодоров. Няма как една нова зала като културния дом на Стара Загора, културния център, нали, бившия синдикален дом, минала през толкова ремонт с такова тотално оборудване, оборудване, което го няма никъде в Стара Загора, като висока техника, като качествена техника. Няма как е така просто да се дава за по някаква стара наредба 300 лева, нали, найем. Просто е обидно, плюс това. Оставете, че е обидно. То трябва да може по някакъв начин тая зала да възвръща част не от инвестирането в нея, а поне малка част от самата издръжка, която в момента я очаква. Там работят живи хора, назначени са вече, те са получават заплати, осигуровки, има харчове за поддръжка на сграда, консумативите и така. И разбира се, че сама няма да може да се издържа тотално, но поне да вкарва 30-40% от цялата издръжка, от цялата си дейност. Ми предлагаме найема да стане 3360 лева с ДДС. Това е за 6 или 7 часа, не съм много пунктуален, при наемане на такава зала. Вътре се включват и хората, които работят в залата като персонал. За колко процента увеличение? Ами това е от 300 на 3000. Доста високо. Да, доста високо, обаче така е в цяла България. Няма как се прие това в комисията? В комисията ли... не, нямахме никакви спорове. Противоречия, да, имаше предложения, имаше колегата Желязков на основател му пита, добре, ама като го направим толкова скъпо, тук местните формации, които млади хора, които искат да се изявят, нали, те, за тях ще бъде непосилно. Да, разбира се, ще бъде непосилно, но пък ние за местните формации на днешното събиране ще обсъдим и ще предложим други варианти при наемане на залата, защото все пак ние трябва да се грижим за... Защото има една социална функция, която разбира може би трябва се, да бъде спазена. Се, точно така, да. Ние трябва да се грижим и за местните хора, които имат афинитет към изкуство, които искат да се развиват, които искат изяви. Разбира се, че при тях не може да бъде такъв скъп найем, а той ще бъде друг. Още как обаче ще разделите местните в останалите? Всички, които са външни на гостуващи продукции, са останалите. Другите са наши местни формации, които имат необходимост от изява и тя трябва да им се предостави на територията на Стара Загора. И слава Богу, че имаме още едно място, на което те могат да се изявят. Mm-hmm. Защото до сега се изявяваха обикновено в опера, в драматичен театър или в куклен театър. Точно. Но сега това, ето имаме едно, едно ново място. А имаме... другите места имате ли идея за увеличаване на таксите? Да, включително и найема, който се плаща за залата на операта. До сега мисля, че е бил 2200 или 2300, точно. Сега той ще стане 3000 лева с ДДС, но там, когато отидат външни продукции, ще по договаряне с директора на операта, ще се заплащат допълнително техническия персонал, който операта ще им осигури. При драматичния театър как ще бъде? В драматичния театър там мисля, че няма промяна. Библиотеката, дом литературна, музея. Дом литературна Стара Загора сложихме такса. Тя е минимална, но все пак не можеш така просто отваряме, айде влизайте. Трябва да има такса, защото човек трябва да знае, че когато получава някаква услуга, трябва да се плати за нея. Причините, които налагат приемането на наредба за изменение и допълнение на наредбата за определяне и администриране на местните такси и цени на услугите на територията на община Стара Загора, са обновяването на част от общинските бази с културно предназначение и въвеждането в експлоатация на нови такива.